Отиваме на поредното ни пътешествие. Това е язовир Пясъчник. След една успешна нощувка в града музей Копривщица, отиваме на една страхотна екопътека. Поне се надяваме да бъде страхотна. Близо до Калофер, Бяла река. Сега сме в Сопот и отиваме да си вземем нещо за ядене. Защото последния път, когато ходихме на екопътеката, не си бяхме взели нищо за ядене и за пиене и умрехме от жажда и от глад. Това сега спираме на този супермаркет, който там. Два кремеша на кен. Май най-после пристигнахме на правилното място. Мъжкият манастир. Ето, готови сме, събрахме си всичките багажири от колата. Имаме си раничка, имаме си снимачки. Готови да тръгвам. Да се състезаваме да видим какво може да по-добре. Аз или ти? Състезанието ще е много. Хареса ли ти екопътеката? Да, ма не е по-хубаво от Триград. Може би ще е по-хубава лятото, когато е зеленичко. Да.